Здравейте, аз съм Олег и имам да съобщя важни новини за българския град Лом. Искам да дойдете тук на центъра, имам предвид на игрището на Т-маркета в град Лом, защото може да се... А този отбор е именно чешо-топския отбор. Имаме оръжие, безплатни борби с един малък Алекс. Така, и също, ето това место имам предвид. Тук трябва да дойдете, да говорите с нас, не знам, доста, по принцип мога тук да сме на обяд или след обяд. Ще чакаме за интервю, защото може да сте част от нашата държава като нов войник. Сега, айде едно бързо шоу на нашите хубави гладиаторски борби. На 1, 2, 3, старт! Той е малък Алекс. Той е Big Bro Алекс. Оцелих ръката. О не! Big Bro Алекс заколи Little Алекс. О не! Копието падна! Опитаха да оцелят... Big Bro Алекс опита да оцели малък Алекс, но отиде в голямия басейн. О не! Той спечели! Big Bro Алекс спечели! Браво, момче! Little Алекс иска да го бие с Sledgehammer. Ако искате, днес елате тук и почвайте. Просто елате. Най-якият тим Чешотопия. Имаме оръжия, войници! Искаме да създадем държава! О не, гонят ме, мамка му! Не, иска да ме гонят! А аз съм цар на този отбор, защо? Мамка му! Спасете ме! Мамка му! Гонят ме! Опитаха да фърлят копието! Не! Не успях да го взема! Не! Много трудно! Идват! Меч! Копие! Дай го! Бегай! Назад! Дай го! О не!